През лятото на 1971 година, по време на редовни археологически разкопки в югозападната част на двореца, над Хорусанова изравнителна плоча, в пласт от рушевини с керамика и монети от 13 век, Маргарита Ваклинова открива малко съкровище. 10 предмета са скрити в специално изработен тайник гнездо в добре обработено взидано в стената варовиково блокче, затворено с плътно прилепнала каменна тапа. Вътре, сред сива пепел, вероятно от разложена текстилна материя, са намерени два чифта обици, от злато и от сребро с позлата, с украса от филигран и гранули, две масивни сребърни гривни от преплетени нишки и масивни краища, както и три златни и една сребърна монети на византийски императори от 13 век. Ревниво пазено богатство на някое от живелите в Преслав по онова време болярски семейства. То не е било открито при превземането на града по време на византийския поход, начало с Михаил Глава срещу войските на Ивайло, а е дочакало откриването му за науката. При разораване на нивите в местността Кастана, разположена на 3 км северозападно от дворцовия център, 7 години по-късно, през 1978 година, работници намират множество разпилени накити. Археологът Тотю Тотев събира намереното, а на следващата година са предприети мащабни археологически разкопки и е проучена площ от 400 квадратни метра. Съкровището е било укрито заедно с дървеното си съндъче с сребърни обкови в каменната пещ на едно от жилищата на ранно средновековното селище, разположено на двата бряга на Дервишка река. Най-вероятно това е станало в несигурното време през 971, когато византийският император Йоан I Цимисхий превзема българската столица Преслав. Консервацията на предметите разкрива изящество и блясък, които засенчват откритото по-рано. И десетки години, когато се говори за преславското съкровище, то това е комплектът от бедната средновековна хижа. Съкровището се състои от повече от 180 предмета, изработени от злато, сребро, скъпоценни и полускъпоценни камъни, емайл, бронз и кост. Според предназначението им, вещите се разделят на 4 големи групи. В първата група попадат накитите, във втората – апликации за дрехи и колани и копчета, в третата – лъжици и части от чаша, в последната се отделят византийските монети. Накитите включват плочки от диадема, двустранна огърлица, огърлица от златни медальони, обици с клетъчен емайл и филигранни обици с перли, сферични висулки с клетъчен емайл, маниста от планински кристал, печат от планински кристал в златен обков, пръстени, маниста, висулки, копчета, апликации, гривни, халки, колан. От диадемата са запазени 5 златни арковидни плочки. Безспорно център на композицията е била плочката с изображение на Възнесението на Александър Македонски. Владетелят е в колесница, в ръцете си държи копия с примамка за двата грифона, които я теглят. На останалите плочки са изобразени фантастични животни. Двустранната огърлица е изработена от злато, емайли, аметисти, кристали и перли. Не е изключено други 3 златни медальона с украса от перли, изумруди и аметисти да са били части от втора огърлица. Обиците с клетъчен емайл са украсени с растителни орнаменти, паун с разперена опашка и кучета в бяг надясно и наляво. Филигранните обици са съставени от маниста и перлени нанизи. Пръстените са 2, изработени от масивно злато. Единият с вградена вторично римска гема. 2 броя са и манистата от планински кристал, както и кръглите висулки, копчета, с украса от клетъчен емайл. Във втората обособена група се включват 11 златни копчета и около 100 златни и сребърни с позлата, апликации с различни форми. Извън групите на накитите попадат двете сребърни лъжици с следи от позлата, столчена чаша и фрагменти от сребърен обков на рок с кована украса. Последната група включва 15 византийски сребърни монети, сечени в годините 949-959,
по време на управлението на императорите Константин VII, Порфирогенет и Роман II. Много вероятно е съкровището да е било подарък от Константинопол към царския двор в Преслав. Например, за сватбата на византийската принцеса Мария, внучка на императора Роман I Лакапин, с българския цар Петър I, сина на цар Симеон Велики. Тази сватба се е състояла през 927 година. Бижутата от Преславското съкровище може да са принадлежали единствено на самия български цар и семейството му. Съкровището се е озовало в онази каменна пещ, при обстоятелства, подробностите от които могат да дадат множество сюжети за трагични сцени от романи. По-сигурното е, че това е станало във времето на героична отбрана на града, преди византийският император Йоан I Цимисхий да триумфира в Константинопол с иконата на Божията майка, пленена от престолния български Велики Преслав. Консервацията и реставрацията на съкровището са извършени от Националния археологически институт с музей към Българската академия на науките.